Здрасти! Надявам се, че всички сте добре. Днес ще ви разкажа малко за себе си. Ще опитам да го направя нещо като 50 неща за себе си. Не съм сигурна дали ще се получи точно така, но нека да се захващаме. Нещо, което искам да започна е това, че канала ми се казва Miss Pretty on a Budget. Това, разбира се, е канал, който е създаден с причина. Когато го създавах този канал през 2009 година, то оригинално се казваше Ная, съкратено от името ми Наталия, но в един момент исках да го сменя, исках да го направя нещо, което така да е по-достъпно за много хора, да мога да се свържа с хората, защото аз дълго време бях безработна. Знам какво е да бъдеш безработен младеж или по-скоро млад човек. Знам какво е да бъдеш преквалифициран в нашата страна. Повярвайте ми, случва ми се много пъти да ми казват, че съм или прекалено компетентна и затова не могат да ме наемат, което е страшно наистина неприятно. Да отидеш да се бориш и да се молиш за един хляб, да искаш да работиш, просто да работиш и те да ти кажат, че си overqualified. Извинявам се много. Това не е готино, наистина не е готино. Каналът ми се казва така, защото искам да показвам на хора с малко възможности, че могат да си създадат страхотни неща в домашни условия, дори сами. Повярвайте ми, на мен ми се е случвало доста дълго време и продължава да ми се случва и в момента. Както вече ви казвах, името ми е Наталия, не съм кръстена по-скоро на никой. Може би имам първата буквичка от името ми е на дядо ми Никола, който всъщност не е успял да ме види, но пък много е искал да има внучка, което е много готино, поне аз мисля така. И затова пък се радвам, че нося неговата първа буквичка. Едно дете съм, нямам си братче, сестриче, но пък за сметка на това през живота си съм си носила страшно много животинки вкъщи, повярвайте ми. Аз съм човек, който много обича животните, наистина. И вкъщи винаги имало я спасена лястовичка, я някакво птиче, я връбченце паднало в беда, лисичка, котенце, кученце, просто всичко. Горките ми родители сигурно са се побърквали с мене, особено баща ми, който въобще не обичаше животни и винаги ме се караше, защо винаги съм ги носила вкъщи, а аз просто исках да ги спася, исках да им помогна по някакъв начин. Ови, не станах ветеринар, просто не е моето нещо да гледам кръв. Не знам защо. Не е готино, наистина. Растейки, така, не мисля, че съм се оплаквала от някакви неща. Мисля, че имах много хубаво детство. Любимото нещо, което обичах да правя като бях малко дете, да копая тунели. И всъщност така един ден си спомням пред блока, решихме да копаем тунел до Китай. Да, после направих и такъв филм, колкото и смешно да звучи. Спомням си, че всъщност спуках тръбата на така отходните води и това беше един ужас. Бая шамари изядах аз и другите хора, които го правихме, но бяхме малки деца, едно малко дете прави всякакви неща, наистина. В момента, като ви го разказвам, не съжалявам. Мисля, че беше доста весело, всъщност. Мисля, че имахме хубаво детство, наистина, защото просто някакси по-безгрижно беше, повече се забавлявахме, излезахме навън, тогава нямаше интернет, нямаше компютри, имаше само радио и това беше. Радио и касетите вече излизаха на мода. Спомням си, когато бях, например, тинейджър, вече имаше CD плеери. Може ли да си представите да слушаш Backstreet Boys и Spice Girls? Да, аз съм израснала с тях. Наистина това са банди, които съм слушала, когато съм била тинейджър, защото съм дете на 80-те години. И говорейки за това, възрастта ми е 30, родена съм през най-топлия месец юли и си спомням, че на рождения ми ден, когато бях малко дете, винаги бях много тъжна, защото повечето ми приятели отиваха на море, на планина, на Балкан, въобще някъде извън града с семействата си, а ние си стояхме вкъщи, защото двамата ми родители работеха доста.
И така винаги ми беше много тъжно, че не мога да празнувам с приятели, пък не мога да почерпя никой в училище, понеже юли месец нямаше училище, а пък именния ми ден е през август и може да си представите каква катастрофа е било вкъщи. За щастие, моите две най-добри приятелки от детството, здравейте момичета, винаги така се прибираха поне за един от двата празника да ме уважат и аз страшно много се радвах да ги видя и да прекарам деня с тях наистина. Просто бяхме много задружни, така, шиехме дрехи на кукли, не знам колко от вас са го правили това като дечица, обаче шиехме дрехи на кукли, събирахме салфетки, имахме ароматизирани листчета, такива всякакви неща. Детски работи, но всъщност детството ни беше доста добро. Любимата ми храна с времето доста се променя. Много преди време обичах да ям, може би, пица. Това ми беше нещо много любимо, но в момента, така като се замисля, много обичам мексиканска кухня. Аз страшно много харесвам списанието Good Food. То всъщност ни помага така да пресъздадеме извиняйте, едни такива рецепти, които са малко по здравословни, малко по-добри за тебе, но в същото време те учат и на нещо ново. Аз обичам да се апгрейдвам, обичам да уча така нови неща и затова много ми харесват готварски канали, защото винаги можем да експериментираме с нещо ново. Точно за това правя много DIYs на такъв тип теми, направи си сам здравословни храни или нещо бързо и готино за сезона. Каналът ми също е фокусиран към млада аудитория. Надявам се нещата, които правя момичета и момчета да ви харесват, защото подбирам неща за всеки един празник, сезонно и така се опитвам да направя най-доброто, най-лесното и най-евтиното възможно, което да ви допадне и на вас. Любимата ми напитка, аз не пия газирано всъщност, защото нямам сливици. Да, факт е това. Може би, ако имах правото да кажа да не ми ги махат, когато бях малко дете, щях да кажа да не ми ги махат. Хубаво е, поне доста доктори казват, да изчакаш детето да стане на една по-зряла възраст, макар че е опасно пък, нали, тук всъщност има контроверсия. Опасно е пък като си по-голям да се оперираш от такива неща, защото наистина отнема доста по-дълго време израстването. Но аз нямам сливици, затова не пия газирано, а пък любимата ми напитка е мултивитамин, може би сок, дали от фрешове, дали от просто кутия. Гледам да си купя нещо с по-малко калории. Говорейки за калории, често чета коментари от типа на колко са ти дебели пръстите. Еми, какво да направя? Дебели са ми пръстчетата, да, ето това са, те са си мои. И също така камерата прави една визуална лъжа на това как изглеждаме ние. Винаги се качват по няколко килограма с нея. Аз не твърдя, че съм слаба момиче, никога не съм била. Висока съм 1,64 м, да, едно миньонче. Винаги ми се е искало да бъда с 10 см по-висока, но за жалост не ми се случва, защото и двамата ми родители са нисички. Да, така е. Тъжно е това, когато започнеш да четеш обиди от типа на колко си дебела, колко си грозна, колко си така. Има ли някакво значение? Ако не харесваш един човек, просто не го следвай. Примерно тук в тази ситуация. Искам да мотивирам и момичета в моята ситуация. Повярвайте ми, от малко дете имам този проблем, моят е здравословен. За жалост все още не могат да намерят точния проблем и да ми сложат точна диагноза, казва се хормонален дисбаланс. Винаги отслабвам и година по-късно винаги си връщам килограмите, колкото и да искам. Гардеробът ми е пълен с всякакви видове размери. Наистина, имам си от S до XL. Просто те си седят така. Разбира се, апдейтвам ги, защото обичам да сменям нещата в гардероба си, обичам да ги рециклирам.
Но, момичета, не обръщайте особено внимание и не се тровете с по един лимон на ден, защото ще си повредите стомасите. Повярвайте ми, минала съм всякакви диети в битието си от 30 години и диетите наистина са, как да кажа, диета от английски, ще го преведа сега малко като учен, означава начин на хранене. Тоест, правилният начин на хранене трябва да намерите за себе си. За мен, ако пиеш повече вода, повече течности, ядеш повече плодове и зеленчуци на ден и ядеш по-малко и в един по-дълъг диапазон от време, мисля, че нещата се получават много по-добре, отколкото да изпиеш 20 дни лимона и така да караш цял ден на фотосинтеза. Не, това не е готино. И това правят много модели. А по пътя не виждаме модели. Наистина, виждаме нормални хора. За жалост, живеем в страна, в която може би хората са вглъбени и когато видиш един по-едър човек, ти трябва да почнеш да го обиждаш по някакъв начин. В същото време той не осъзнава, че той има някакви проблеми. Така е, може да има къса коса, може да има прахут, може да миришат краката, нали, или пък просто да не си взима душ. Това има ли някакво значение в случая? Нали, за това, ако някой ви се подиграва, не стойте, не мълчете. Аз бях от хората, които винаги в училище така им се подиграваха, все ме удриха, все по някакъв начин. Повярвайте ми, ако си мълчите, ще става все по-зле за вас. Затова говорете с родител, идете някъде, дръпнете го този човек, осмелете се и не се притеснявайте. И ако продължи, майната му, просто намерете начин, по който и вие да го накарате да се почувства унизен. Или намерете начин, по който просто да го избягвате и да не се занимавате с такива простаци и да намерите една така уникална среда за вас, за нещата, които вие обичате, нещата, които вие харесвате и живота ви наистина ще цъфне оттам, повярвайте ми. Аз съм завършила художествено училище, много обичам да рисувам, завършила съм с маслени бои и така, и съм завършила и профил с английски език. Затова най-вероятно сте видяли, че правя видеа на английски език. Сама съм се учила, затова ако сте от бедно семейство и вие можете. Библиотеките са винаги отворени, а там има страшно много литература, повярвайте ми. Никой не се е родил научен и не казвайте, че не можете да направите нещо. Аз вярвам във вас и знам, че както едно детенце се учи да прохожда и всеки ден го прави, и когато падне става и отново го прави, повторението е майка на знанието. Наистина е така. Не се отказвайте от това, което правите. Надявам се, че ви мотивирам достатъчно добре в момента. Във всеки един случай да можете по някакъв начин да се умеете да правите това, което на вас ви харесва. Любимото нещо, което обичах да правя, когато бях малко дете, е да мечтая, че един ден ще бъда космонавт. Аз, момиченце, космонавт. Да, не ми се случиха точно така нещата. Не много момичета обичат да станат космонавти. Може би са имали мечти да станат балерини и всякакви други неща. Но аз пък исках да стана космонавт. Само, че заминах за Америка, завърших там, живях там 6 години и всъщност станах бродкастър. И много хора ме питат какво означава това бродкастинг. Сега ще ви обясня, нали, за да не обяснявам на всеки, понеже то е нещо много общо. Това е масови комуникации. Това е всичко, което гледаме по телевизията, слушаме по радиото, филмовата индустрия. Всеки един човек там има своята позиция, снимане, текстописане, реклами, създаването им, процеси на подготовка, процеси на гримиране, там мейкъп и всякакви други неща, hairstyles, позициониране, продуктово ли било, всякакви такива неща. И всъщност аз това съм завършила. Медии и масови комуникации и страшно много си обичам професията. За жалост в България това е професия, която не може да си намери човек работа с нея и много хора все ме питат защо се върна. Защото беше криза по това време. Дали съм искала да се върна? Не съм искала да се върна от тази гледна точка, че тук ще намеря една безработица. Надявала съм се, че като се върна ще мога да помогна на нашата страна с нещо. Уви, не ми се получиха така нещата. Ето, цялата истина. Заминах
на 19 години, сам самичка, с почти никакви пари в джобовете си, и ако сте от хората, които летят високо, сега е момента да летите, повярвайте ми, понеже когато кацнахме в Америка, нещата бяха много по-различни. Не навсякъде има небостъргачи, особено ако си в някой кантри щат. Аз започнах да уча филмово изкуство в Арканса, щата, след това се преместих в Оклахома. Да, този щат е пълен с торнадота. Повярвайте ми, случва ми се да премина през супер много торнадота и слава на Бога, още съм непокътната, което е някакъв луд късмет наистина, защото имаше страшно много. Да, там има много фермери, да, кънтри щат е, има страшно много крави наистина, но хората са страхотни. Хората са много добри, приветливи и те учат да се усмихваш, да мислиш позитивно и да работиш върху себе си. И никой не му пука как изглеждаш външно, стига да имаш ето тук нещо. И те са просто много по-open-minded, отколкото сме ние, може би, в тези отношения. Някакси хигиената е една важна част от техния живот. Наскоро чух в мола едно момиче да казва: каубой, защо просто не ги нарекат кравари? Ами, защото те не са просто кравари, а са хора, които се занимават и с отглеждането на диви коне. Извинявайте. Това не са само хора, които се отглеждат диви коне, мустанг се нарича тази порода, занимават се с обработката на много нефт. Това са хора, които са кънтри стил, една такава запазена общност, и те са страшно добри, страшно мили. По-скоро би ги нарекла фермери, но не и кравари, наистина. Нещо, което ми харесва да правя, може би това е да карам колело. Кола не мога да карам. Не искам и да се опитвам. Мисля, че съм страшна катастрофа. На 30 години, щом не съм се научила да карам, няма за кога просто. Но страшно много обичам да летя с самолет. Просто умирам да пътешествам. Много обичам да пътувам. Любимото ми нещо в свободното време е да гледам филми. Като любимите ми филми са "Яш, моли се, обича", и "Дневниците на Бриджит Джонс", също така The Holiday, много ми харесват. Камерън Диас е една от любимите ми актриси, също така много харесвам Мерил Стрип и Джони Деп. Може би любим човек ми е Мартин Лутер Кинг. Много обичам мюзикали, страшно много ги обичам. Не много хора ги разбират, но пък аз мисля, че са много готини. Ако харесвате мюзикали, препоръчвам ви A Streetcar Named Desire, също така Pajama Game е много готин, както и Oklahoma мюзикъл, просто страхотни са. Също така, какво друго обичам? Цветовете на дъгата са ми любимите цветове. Не обичам черния цвят в никакъв случай, той не е моят цвят. Имам собствено магазинче за thrift store дрехи или дрехи от типа на такива, рециклирам ги. Ако си купя нещо и понеже аз не нося по много пъти една дреха и вместо да я хвърлям или я продавам на доста ниска цена, или гледам да я подаря на някой приятел, мисля, че в двата случая правя нещо добро. С дрехата специално, защото някакси ме кара да се чувствам виновна, ако си купувам само дрехи, наистина. Обичам да си пазаря много от магазини втора ръка, като любимият ми магазин е Freya. Много е готин, защото вкарват стока от Англия и там всъщност можеш да си намериш марки, които на други места не можеш да ги намериш. Да. Любимият ми тропически плод е ананасът. Много го харесвам. Най-странният плод тропически ми е кокосът, защото колкото и здравословно да казва, че кокосото мляко, стръготини, сокове, албала, добре, след като го пукнеш, след всичко това усилие и тази пот, която си изкарал, всъщност излиза една блудкава, странна вода от него, която няма на нищо вкус. На вас колко пъти ми се е случвало това нещо? На мене ми се случва постоянно. Когато го пия, той всеки път, като си купя нов, си казвам: този път ще е по-готин, този път ще е по-различен. Да, ама не е така.
Много обичам също така да правя туториали на различни теми, затова кажете ми на вас какво ви харесва, пишете ми, публикувайте вашите находки в моята Facebook страница, ще се радвам да ги споделяме и да обменяме наистина своите знания и умения и някакви такива неща. Дори да ми кажете само здраве.